Сега предоставям думата с огромно удоволствие на главен асистент доктор Гергана Янчева, която ще ни представи, ще ни обърне внимание по-скоро към проблема за национална координация на дигиталните библиотечни проекти. Каква е тази координация? Ще чуем. Гергана няма ли? Извиня. Да. Станало е някакво разминаване, има стара и нова програма, аз имам моята вярна програма. Не. Кажете си какво ще представите и ваше. Здравейте, аз съм Гергана Янчева, това е колежката с Светослава Димитрова Станева. Ние сме от УНИБИТ и ще представим доклад на тема Доклада на тема диалог с изкуствен интелект за крайбрежната дейност и дигитализирането на книжовно-документалното наследство. Давам думата на колежката. Благодаря за така експресното представяне на доктор Янчева. В продължение на дълги години краеведът развиваше своята дейност, като разчиташе на традиционните емпирични библиографски методи, като по този начин съхраняваше и реконструираше кътчето с неговото наследство и го представяше на останалата част от света. Днес обаче тези дейности навлизат в различен етап на развитие, като те се дължат от една страна на дигитализацията, процес, който доста отдавна започна и набрал вече значителна скорост, но вече и разчита и на процеса на развитието на изкуствения интелект, т.е. прилагането на инструментите на изкуствения интелект в хуманитарните изследвания. В този контекст изкуственият интелект се явява естествен съюзник. Тоест, това е инструмент, който ни помага в автоматичното разчитане на текстовете, в класифицирането на документите, но в същото време и в откриването на следствени връзки между хора, събития и места, като по този начин се създава един диалог между краеведа и между изкуствения интелект. Тук обаче е моментът, че трябва да отбележим, че не говорим за едно просто вече пасивно търсене на данни, а вече говорим за едно активно сътрудничество. Затова е и диалог. Диалог между краеведа и изкуствения интелект, т.е. между човека и машината. Краеведът вече се превърна в цифров изследовател, като той съчетава своите познания за това кътче от земята, като вече използва и своите умения за работа с електронните ресурси. В този контекст неговата роля вече не се свежда просто до едно събиране на факти, а вече включва едно критично осмислене на дигиталното вече съдържание, да оцени това дигитално съдържание и вече да го представи в една достъпна форма за цялото общество. Благодарение на процеса на дигитализация, краеведът вече не е нужно да се намира на конкретното място, в конкретното време, в което му е разрешено да бъде там, а може да обработва тази информация по всяко време и навсякъде, без да е необходимо да присъства физически, като по този начин запазваме крехките материали, като стари снимки, ръкописни свидетелства, превръщайки ги в висококачествени дигитални копии. Целият ми доклад се основава най-вече на добрите примери, които свързват дигитализацията и изкуствения интелект, като традиционно това включва, разбира се, Европеана, проектът Google Arts and Culture, като тук изпъква един пример. Това е проектът Fabricius, който е на Google Arts and Cultures. В него египтолози съчетават своята дейност, заедно с специалисти по
компютърна лингвистика, като платформата използва машинното обучение и по този начин автоматично разпознава изображенията и превръща иероглифите в разбираема информация. Друг пример, който изпъква, е проектът Vesuvius, който града съм трябва да прочета. Благодарение на проекта Vesuvius, как? Това не мога да кажа наведнъж, трябва да го прочета. Благодарение на проекта Vesuvius разчитаме светеците от древния град Херкулано, така, който е заличен при извигването на вулкана Везувий в 79-та година преди новата ера. И с помощта на изкуствения интелект ние можем да разчетем документи, които са, т.е. свитъци, които са били унищожени при изригването на този вулкан. Сред другите добри примери това включва Digital Public Library of America и Europeana Sounds. Това са визуалните примери от тези водещи инициативи и проекти, които ни установяваме като добри примери. Да, виждате интерфейса на Europeana, на Google Arts and Culture, но разгледайте най-вече Fabricius и Vesuvius, те са нашите лични фаворити. Да. Аз тук искам да добавя, че всъщност този проект Vesuvius той е един вид предизвикателство към дигитални хуманитаристи и към технически специалисти. Идеята на този проект е той е нещо като състезание, да се предложат технологии за обработка точно на тези свитъци, чрез томография и друг вид иновации. Така, продължаваме тук нататък. Сега визуални примери, ето още визуални примери. AI for Culture, той е съвсем пресен проект, европейски. Така, следващите са доста познати проекти. Meshlab, Vesuvius Pack Change, тук. Какво може да кажем за основните направления? Как биха могли, аз не бих казал само краеведин и изследователи на културно-историческото наследство, как биха могли да се възползват от тези съвсем пресни за мен технологии. Може да се възползват от автоматичното разчитане на текстове, OCR технологиите, които ние познаваме, класифициране и индексиране на документи, което да става много по-бързо и лесно, семантичен анализ и извличане на данни, също така и визуалното разпознаване на изображения. И, както каза колежката, интерактивният диалог с дадената машина. Какви са предизвикателствата в дигиталното краезнание, което за мен първо ще се развива и като дисциплина, и като направление в краезнанието, качеството и стандартизацията на данните. Това е доста голямо предизвикателство. Неравномерното качество на дигитализираните материали, ниска резолюция, лошо осветление, нефокусирани изображения. Също така липсата на единни технически стандарти за файлови формати, резолюцията на метаданни. Това са доста сериозни проблеми. Това възпрепятства съвместимостта и обмена на информация между институциите, ограничавайки използването на едни ресурси от други институции. Следващото предизвикателство, бих нарекла така, е надежността на автоматичния анализ и етичните съображения. OCR може да доведе до доста неточности при стари шрифтове, ръкописи и диалекти, изискващи верификация от учен. Също така има риск от вграждане на пристрастия в AI моделите и погрешно тълкуване на историческия контекст. Следващото предизвикателство е защита на личните данни в дигитализираните материали и достъпа до чувствителна информация. Опазване на автентичността и дългосрочно съхранение, осигуряване на произход и интегритет на дигиталните документи, необходимост от дългосрочни стратегии за дигитално съхранение, избор на устойчиви файлови формати, миграция на данни, това трябва да се има в предвид, предотвратяване на загуба или повреда на данни.
Следващото предизвикателство е така малко неприятно да го кажа, но има недостиг на квалифицирани специалисти. Липса на дигитални хуманитаристи, специалисти, които по данни, data scientist, с познания в хуманитарните науки. Специално за България, мисля, че са доста малко такива специалисти. Недостиг на консерватори с умения за дигитално съхранение и експерти по метаданни. Пак подчертавам, това са предизвикателства в дигиталното краезнание. Също така недостатъчни образователни програми и необходимост от непрекъснато преквалифициране и професионално развитие на експертите. Какви са перспективите? До тук малко по-негативните неща. Сега за перспективите. Развитието на дигиталните технологии, изкуственият интелект отваря нови хоризонти за краеведската дейност и опазването на културното ни наследство. Интелигентни алгоритми за автоматично тагване и класификация. Една от ключовите перспективи е разработването на все по-усъвършенствани алгоритми, които могат автоматично да индексират, тагват и класифицират дигитализирани документи и артефакти. Това включва разпознаване на обекти, лица и места, изображения, транскрибиране на ръкописи, стари печатни текстове, както и извличане на ключова информация. Тези технологии значително ще ускорят процеса на обработка и ще направят съдържанието по-лесно откриваемо и достъпно за изследователите. Национални и регионални платформи за дигитално културно наследство, създаването на интегрирани национални и регионални платформи, които обединяват дигитализираните колекции от различни институции, библиотеки, архиви, музеи, галерии е друга важна перспектива. Тези платформи ще служат като централизирани хъбове за достъп до наследство, осигурявайки унифицирани стандарти за метаданни и интероперативност. Чрез тях ще се улесни между институционалното сътрудничество и ще се представи цялостен поглед върху културното многообразие на България. Още една така хубава перспектива е създаването на образователни програми по дигитално краезнание, разработване на специализирани образователни програми и обучения е от ключово значение за подготовката на ново поколение изследователи. Тези програми трябва да обхващат както основни принципи на дигитализацията, формати, стандарти, метаданни, така и работа с бази данни, използване на инструменти с изкуствен интелект за анализ и извличане на информация и най-вече етични аспекти на дигиталното наследство. Важно е да се предложи обучение както за студенти, така и за млади специалисти, така и за активно работещи краеведи и библиотечни специалисти, които искат да наградят своите умения и да се адаптират към все по-новите технологии, които тепърво ще навлизат и трябва да се научим да ползваме. Основни изводи. Дигиталната епоха предоставя естествено безпрецедентни възможности за съхраняване и изследване и не замества човека, но разширява неговите изследователски хоризонти чрез своеобразен диалог между краеведа и миналото не просто се архивира, а може да оживее в дигитална среда. Превръща културното наследство в достъпен интерактивен ресурс за бъдещи поколения. Така, тази статия е реализирана във връзка с проекта, по който ние работим и под млади учени и Университета по библиотекознание. Идеята на проекта е да направим модел на национална информационна система за дигитални библиотечни проекти. Представете си го един вид каталог с карта за дигитални проекти. Но тук искам да ви благодаря за вниманието и да ви кажа, че тази презентация е направена с Гама. Гама е инструмент за генериране на презентации на база статия, но въпреки, че е работено с тази програма, на мен ми трябваха 2-3 часа, за да мога да оправя глупостите, които беше направила. Благодаря. Направих си един печален извод, че всяка комуникация с интелект поражда проблеми, включително и с изкуствения интелект.